Днеска сме 14 октомври 2023 година. Страхотен слънчев ден. Много готино време, много топло. Нивото е минус 21. Вятър може се каже, че нямаше. На няколко пъти имаше, на 2-3 пъти имаше така за малко един полъх и той беше много топло, много готино време. Направо си беше за къси гащи, ама околата се не съм ги носил. И иначе от калва до към 10 нещо 11, после вече слаба работа. Ама пак 3 кг и 700 резултата от днескашния риболов. Хванахме някой друга таранка. Една бабка се хвана сутринта и край. Повече само таранки се обариха. А една малка платичка имаше, ама се пусна. И една дебела бременна тарантулка. Сладурана. Много готини рибки. От време на време плават. Имаш там един малко дед ми пречеше, но се осъзна на време, че ми пречи, се дръпна на страни. Те е много хубав риболов стана. Спокойно, кротко и много готино беше. Времето много топло, приятно. Все едно, че идва лято, а не зимата. Ама да видим. Дано да е хубава зимата.